Господин Жечев, неприятен старт на пролетния полусезон. Коментаря ви за мача. Наистина, така искам честа победата на отбора на Глобо. Мисля, че като игра и като желание търсим победата пред целия матч. Просто така, наистина противника първо време 4 пъти на фана контратака. И така 100% си вкара положенията. Ние създавахме 5-6 чисти положения, не можахме да вкараме. Но аз не мога да не бъда доволен от момчетата. Наистина от старанието, като начин на игра и притежание на топката, това, което видях, ми хареса. Единствено резултата, ясно. Хубаво да бяхме победили, но все пак има още мачове и така ще работим и се постараем следващите мачове да побеждаваме. А какво дава ти тежката загуба? Все пак през първото по време тотална доминация, играхте общо взето на една врата, 4 контратаки, 4 гола. Еми точно това, че на тия контратаки наистина направихме грешки в защита, не можем така подсигуряването, не можем да го направим. И просто на противника, където се каза, му върза така да вкара всичките си положения при спорт по време. Ние създавахме 3 чисти положения при спорт по време, нито едно не влезе, нали? Все пак пред 4-1, второто, просто ми казах на момчетата да се отпуснат, да играят за себе си, за отбора. И мисля, че си показаха и вкарахме един гол, но и старвахме още 2-3. Ще успеете ли да вдигнете отбора за следващите мачове, които няма да са по-малко важни от този? Това е нашата задача на тренерското ръководство. Аз мисля, че няма как да не ги дигнем. Те самите момчета така си вярват, че могат да играят в футбол, което са го показвали, и съм убеден, че ще го постигнат.